От средата на април най-големият сайт за безплатни обяви в България продавалник вече с ново име – OLX.BG. Сайтът става част от световната марка OLX, която има посетители в 107 държави. По този начин, където и да пътувате по света, ще имате сайт, който познавате. Искам да успокоя всички потребители, че нищо друго, освен името на сайта и неговото лого, няма да се промени. Сайтът остава абсолютно безплатен, обявите, които те са публикували, остават и също така данните за достъп до техния потребителски профил остават напълно непроменени. Очакват ви много подобрения и изненади в новият продавалник OLX.BG. Една от придобивките за българските посетители ще бъде новата версия за мобилно приложение и мобилен уебсайт на OLX.BG, която ще улесни работата на потребителите. Новите версии ще бъдат по-безпроблемни за използване, ще предлагат едно подобрено потребителско изживяване. Средно на ден на сайта на продавалник се публикуват 35 000 нови обяви. Към февруари сайтът има над 1 милион месечни посетители.